така, здравейте потребители на YouTube, аз съм Фардов и сега снимам на Dragon Sun онлайн. Сега там вчера си стеглих играта и реших да я цъкам. Така да намеря някой. Това е, ето го. Това е той. Не спя. Само да прочета. Добре, това ще е трудно. Доста трудно ще бъде. Трябва да убием 70 чудовища. Тук. Изгори 12 купчини тропеи в Софийските полета. Има още някакъв майосник. Тук има драконов войн. Може да направи половиното. Може да бия около... Не знам аз колко. Шет. Видите. Умри. Мачо говорят за тези... Шет. Трябва да го бием отдалеч. Умри. И преди на това. Сега имам ба, която ни помага да ги намерим. Ще стане бързо, само да няма шет. Телепортация. Мога да умра. Това е доста трудно ще бъде за нас, защото ние не сме много силни за тези чудовища. Ако не успея да ги довърша този път, този клип, просто стават ми... Сега просто забравих, ще отидем просто на ковача и ще си поправим жезъла. Ще си поправим бронята. Така, само видя това да е щупи. Да, доста са щупини били. 2. Добре, това. На макс. Вече сме на макс оборудване. Правени сме с всичко. Натръгваме. Нека зареди. Мисля, че няма да успея да го направим в този епизод. Вижте, просто жезълът ми къде поправим колко е по-смощен. Шет. Телепортация. Добре. Убихме ги. Но може да сме взели
доста бронята, така. Жезълът, всичко си е добре. Изгори. Не. Шит. Бягай. Добре, че ма. Кой да ми благодаря. Умрете. Изгори. Шит, бягай. Шит, че умрем. Много са силни. Ще паузирам, докато дойдем пак на същото място. Така, тук съм. Не съм на същото място, точно. Добре, има парен механик, 8 ниво. Добре, останаха ни още 6 да изгорим. Много ви благодаря на тези, които ми помагат сега. Изгори го, давай. То. Не, шит. Самаха ми. Махай са, няма не убиеш. Няма да паузираме, защото няма да е забавно. Гледате. Доста и за мен е трудно. Съм 9 ниво просто. И аз се убивам трудно, аз едва убивам. Добре, вече научих му се минава по вода. Така. Тат ни още 2. Ще успеем. О, имаме ли? Трябва да помогнем. Умрял куче. Този стрелец от предишния път, който ми помагаше. Някакъв нов магиосник. С едно ниво. Просто като си поправих нещата, колко съм посилен. Готово. Изпълнихме задачата. Сега ще поздравям докато отида на мястото. Не, няма. През това време ще си колкото мога да почти до края на епизода да се побивам зомбита. Сега имам мап. Да ми скочат много. Ще стане лошо. Добре, това какво е? Добре. Готово.
този. Направихме още една мисия, която бях искал да направя отдавна. Нека се насочим от мапа къде. О, добре. Аз приятел. Добре, ще стана 10 левел. И пишат в скайпа ми. Благодаря ми се скайпа ми се отвори. Има такъв бот, който ми пише автоматично ми се отваря скайпа. Добре, това е пръстен на нищо. Добре, има два пръстена вече. Дайте. Умри. Доста изкочиха тук. Може други епизод да изпълня пак, продължа мисията. Сега в този епизод просто нямам време. Но тук никой да предположи дали ще има. Добре. Умри. Това е стъклен кълбо. О. Зажезал на две ръце. Добре, пак този предмет. О, оставя брачет. И мен пак ще го убият. Да бягам. Махай се. Взех си килт. При този мап. Оха. Шит. Шит, брат, не бягай. Бягай. Добре, къде изчезнаха? О, шит. Убиха ма. Доста са силнички. Де пак ще ползвам, докато отида. Тук съм. Не свършвам клипа, съм тук в това място. Само да я два опенца. Дверите са не същи. Ще ми трябва нито яга за дверите. Добре, аз имам две квиз пръстена. Добре, се видим в друг епизод, хора. Да ви харесва. И това беше от мен. Други епизод ще довърша мисията. И да, довиждане.